плачеш за луга, да твой охрани свята на полета, за да се върне майчина слуга. Thank you.
Предмета броня била късана, си текла кукла и не се напушала. Как на студио море, нощната кукленица започна да чупя и да плаче. Тя му кръсва, тя видява светлина и запътва на там. Коя си Марти? Да, да! Мама,